Hello. Окей, редуцирах играта на 50%. Може и още да трябва. И аз сега кажи как е. Оф, боже ми. Обожавам да се разсейвам. То не че съм много добър и без това, де. С пистолет не съм тренирал никога. Има сега един шанс да... За Redemption, който спечели в Голага, печели. Се връща обратно в играта. Фанаго. Окей. Е, това е големия кръг, дето с червеното ще затвори в него и ще обгази всички, които са в тази част, тъй че тук някъде трябва да се оцелее. Там се пуцат яко и се избиват. Трябва кът са някъде на безопасни да си намеря оръжия. Ош. Окей. Тук е скришо. Това е найс. Това не е много найс. Ама да го вземем. For shits and giggles.
Първо ще пробвам тук да убия някой, ако въобще мога. И след това ще ходим по кръгчето. Ако оцеля толкова много, да. Упс! Окей. Изстрелях се. Не постигнах нищо. О! Окей. Това беше от мен. А, видях го. Обаче това с червената кола е друг играч, дето като ми чува как се пуцаме, ще дойде да ни набие няколко шамара. Сериозно. Много съм зле. Започнах пръв да го пуцам и почнах да стрелям после на половин метър от него. Ще я кажа, единственото хубаво да те елиминират бързо е, че може да се пуснеш отново. Май... Да, вече е свършила хубавата карта. Затова мога да спусна на хубавата карта с Total Stranger, което е изключително лоша идея повечето пъти, защото са брутално лош тимплей. Като се паднете двама на двама да се пуцате и вие имате добро сработено екипче, а другите нямат. Си ги размазвате повечето време. Ама тая карта е просто много по-хубава от другата. Затова си струва да се пробвам на нея пак. Сега чувам ли се, що годе? Окей. Опитвам се да говоря по-високо. А, имам Филип по принцип. С него играхме последно. Последната седмица и нещо се зарибихме, но... Ама сега е заед да сменя памперси или нещо такова, тъй че не. Днеска не е на линия. Да, точно. Филип. С него първо играхме Warzone, може би 2020, когато излезна. И на моя лаптоп вървеше толкова зле, всичко редюснато на лол. И след като е всичко редюснато на лол, пак и резолюцията свалена на по-ниска от това, дето е монитора ми. И всичко изглеждаше като тотален шит и вървеше като тотален шит. И освен това не ми се рендваше свестно играта на особено голямо разстояние, а картата е огромна тук, както се вижда. И моята пръскат от немай си къде, ако не се оглеждаш. О, приятел! Айде, чакам ви, елате ми. Къде сте? Окей.
прилична загравка. 2 на 0. Сега тук нов рунд, нов късмет. Харесваш си къде да се фърлиш и почва екшен. Или ако си мен, съкашираш 15 минути някъде и чакаш другите да се избият един друг. И накрая завършваш втори. С едно единствено убийство. Айде е тук. Ще е близо до Buy Station и ще е в центъра на кръгчето горе-долу. Ашит, мистик. Трябва да се действа бързо, че другите копелета също са бързи. Молотов. Коктейл, молотов. О, магас, имам съотборник. Забравих. Добре, че е кацнал при мен. Сори, пич, за малко. Да, щях да си игра синглплеер, тая игра ме. Добре, че се сетих какво става. Флашка не ми трябва май. Това не, това не. Бум, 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 кашончета. Лайт машинган, този ме кеф. Има лейзър сайт. Окей, каквото и да беше, това е да го каза. Кастов, шотгън, модгън. Оп! Окей, нашия слезна долу. Имам 4000 кинта всъщност. И отивам на Buy Station и купувам пърк, който да ме крие от UAV-тата. Е това дет сега се активира, то по принцип сканира картата за хора и се появяват червени точки на минимапа. Уу! Get to the chopper! Окей, и те му стрелят. И повечето пъти са по-точни от мене на далечни разстояния. Oh shit! Идват ни приятелчета. Не. Съживиха ли го нашия? Мамка. What? Добре, де, кой уби моя? Един отбор убива моя, друг отбор убива мене. Найс. Май тази отива към... бърз край. Сериозно. На моя екран беше за 0,5 секунди. А,
Имаш еквипмент само, каквото събереш това. Оле боже, никой не съм уцелил. Никой не съм убил. Съм вкарал 700 демидж. Има всякакви изродски скинове в тая игра, са вкарали, деца продават за пари общо взето. И това им е... Това им е източника на кинти общо взето. Има... Спаун са вкарали с този сезон. И клоуна. Има и онзи Homelander от... The, как се казаха? The Guys? The Boys? Какви бях? Там сериалчето. Има и някакви стримъри, май също са вкарвали преди. И има и Ники Минаж, най-вече. А скиловете в тази игра са си... гранати, картечници, гранатомети, ерстрайкове, мортърстрайкове. И... да. И способността да тичаш като кон и да надбягваш патроните, защото мувмента в играта е толкова абсурден, че дори и такова, дори и пътния бегач би завидил на тия коне, дето са играчите. Айде една. Една добра игра след 2 минути. На другата карта. Тази Алмазрах е някаква гигантска пустинна карта с няколко малки градчета, дето половината време тичаш в от градче до градче през пустинята. 10 минути търсиш противници и накрая като ги намериш те убиват за 0,5 секунди и играта приключва. Затова холандското граче е много по-яко според мен. По-гъсто населено е и стига да искаш веднага скачаш в екшена и намираш забавление. Да, ако знаеш какво правиш, може би е по-забавно, ама на мен просто и не ми харесва да я научи картата. Тя е прекалено гигантска и да викам холандската повече ми харесва. Оф, този предишния съотборник не беше много добре с чуването явно, защото аз чувах половин минута чувах как тичат отдолу и се качват по стълбите при нас, нали? И затова се приготвих да ги посрещна там, в ъгълчето. А моя със снайпера си стоеше и гледаше на 5 км далечината там кой е и се пуцаше с някакви. И после като стана боя с тия на нашия етаж, той реши да скочи през третия етаж долу, директно на улицата. И явно ние от другата страна просто си го отстреляли, защото там няма абсолютно никакво покритие, за което да се скрие. А са си го знаели много добре. Къде? Общо взето, яко фейлия. Имам и други, да. Някакви милитари пичове, доста са скучни. Някакъв още по-забраден милитари пич. Някакъв китаец милитари пич. Някакви милитари пички има също. Те са яки, като искаш да убиеш някой и да му се смееш, че момиче го е
победила. Имам изпълнен уш, обаче в човешката му форма, което е просто милитари пич отново. Което е, да, взето голяма подигравка. Имаш 7 спон скина. Айде 6 и то пак е милитари пич. Обаче това, дето ти е анлокнат, е такова. Както всички други. Купих си някакъв Battle Pass, дето като играя, дигам experience и анлоквам тук някакви шитни. Тъй, че ще анлокна spawn skin, ще анлокна обгорен spawn skin. Също и този. Това е клоуна от spawn. Това всъщност ще е готино. И още някакъв вид spawn. Обаче тази просто е може би най-OP скинчето, защото се слива с тъмни декори и също така и премигваш. А може би другата версия. Абе, понеже е някаква такава прозрачна и е объркваща за нубове и трудна за нацелване понякога. Особено на такъв тъмен фон, гледай тук, то се прозира и може да се слее с фона доста лесно. Затова ползвам тази грозотия. Моето от това Battle Pass. Поцъкахме с Филип бая време и викам, айде сега ни, то беше $10. Доста е зарибяваща и намокваш някакви скинове, намокваш и някакви блупринтове за уепани. Че по принцип, като си пълен новак и имаш някакви basic уепани анлокнати само и никакви атачменти към тях. А пък е важно за геймплея да имаш в лоудаутовете уепани с анлокнати атачменти. Защото това ти дава по време на геймплея, като тваряш кашони, понякога ти дава да си вземеш нещата от лоудаута, дето са макснати. Е като това, дето има 5 чертички тук е... Значи има доста атачменти. И атачментите правят някои оръжия по-лесно да управляваш рекойл, по-лесно да... Добре. Повече патрони да събереш в магазина, някакви такива неща, деца си реално предимство. И е добре да ги имаш. Не че са задължителни, пак е... Забавна играта и без тях. И пак можеш да намираш яки оръжия по тия кашони, деца в картата. А ето път, тук за Abandoned Supply Cache. В водния квартал. Иха! Йипи-ка-йей, мадафакъс! Не знам дали ще стигна където исках точно, но там се насочва. Е, майка ти педалче, как ме изпревари? Окей, отивам някъде по-страни. Да си взема оръжийце на спокойно и ще се върна да му кажа здрасти.
Окей, намерихме го къде е копалето. Краката му ли е? Окей, трябва да го заобиколим. Още едно UAV. Нашия човек. Ползва ушите добре, ще ме чува къде плувам. Motherfucker. Оф, то пък се затваря зоната вече. Not nice. Това е неприятно лекичко. Вкарал съм се в лоша позиция. О, его е наши. Доста ме е надбягал. О, шит! Това е enemy! I am a stealthy ninja. Oh shit. I'm a stealthy ninja, which is so davy. Речи някои хора са им потънали лодките пълни с оръжия в Холандия. Кинти. Значи взимаме си Precision Airstrike и Plates.
И да, не си оставих достатъчно за... Tempered Blade Carrier. Тук е готино да намираш интересен лут. Не знам дали е добра идея да изкачам. Може би от само по-добре. Си имам по-добра жилетка. Ще кача горе и ще пробвам да си ползвам Airstrike на някой, който бяга и е на открито. Или просто ще... Окей, не знам откъде. Тук явно. Окей, видях един пич там. Зоната се затваря. Опа, някой тук кашля. Ще се появиш ли? Къде си, бе? Подявайте напред-то. Окей. Нямам добър viewing angle. Мога от тук да се кача. Ох, нямам никак добри оръжия, но... Какво се случва? Шит, може би той имаше яки оръжия. Не. Окей. Сериозно. Добре, как поде... Обожавам другите да имат ваншот оръжие, аз да нямам. Все още имам глак, но не е ясно какво ще стане тук. Фърляме се и кот стане. Що умрях след като бях зад стената вече? А, боже мили. Та игра има много бъгове обаче. Аз се скривам зад стената и умирам, защото сървърите им са бавни и не отчитат какво се случва. И да, и не убих почти никой. Слаба работа. Дейм, слаба. М-
И на Counter-Strike беше... Да, то това май повечето хора го правят и не знам. Като не можем да спечелим едно в едно. Ай, така му е свършила картата. Като не можем да спечелим едно в едно и се промъкваме като... Като нинджа. Аз ще спирам стрима за сега, че да... Да се оправим за утре. Ще е добре до към 1 часа да съм си легнал в леглото. Лека нощ, приятни са неща. А сега чувах ли са окей? Окей, аз си го видя в реплея на Twitch без това. Лека.